Тук колко е затлачен Дунава. Това явно са някакви пличини такива, защото едно зелено като водорасли. Гледайте какво става. Иен Чушчин не тече с един на едно место водата, защото тя ако се движи няма да се натрупва такива наноси. Тия беха влезнали до кръста с въдиците. Бъде странното. Аз не знам как беха стъпили отдолу. Нема ли е потънат? Не е ли тиния това? Защото в тинията много лесно се потъна. То поляка с омегата. Ей, каква готина къщичка, тази червената. Добре. Тук поляка кара една камара време зад мен, ама той е празен. И на един баир ме изпревари. Ама кара добре. Иначе поляците редко карат, ама то си кара. Как строят тук? Ей, а ти как ми трябва още една ръка? Ще съм на 8-ма бърза с 65 км в час. С лявата ръка мога да сменям бързи бавни, ама от една скорост на друга с лявата ръка малко тегало. Така, имам още по-малко от 100 км до Калафат. 90 примерно, или 80, не, повече от 80. Абе, 100 км до родната земя. Не знам обаче как стъпа на българска територия. Не знам, чувствам се, все едно така ми инжектират енергия. Вау, Ивайло, не взимай така завоите, пич. В момента съм натоварен с алуминий от Англия. Тук е фактурата запечатана в този плик. Не имам идея колко струва. Ама със сигурност повече отколкото дава на Дин. Бас странния звук извади VGA2. Какво значи това VGA2? Бас изверския байра, тук катерима го с 140 на 100 разход. Нито чипове, нито турбини помагат на 11 литровия двигател, като е с 25 тона товар в байра. Оха, ай, ладно.